кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С нощи си, мила майко, поминах. С нощи си, мила майко, поминах. В горното, мало мамо, крайчеш ме то. В горното, мало мамо, крайчеш ме то. С тази песен Кристина Милюкова от град Сандански се е представила индивидуално на Международния фолклорен конкурс по Италия 2024 в град Кюстендил и е спечелила първо място в категорията над 18 години. Момичето е част от женската фолклорна група Стримона към Народно читалище Отец Паиси 1919 град Сандански. Кристина сподели пред нас, че много обича да пее и че това й носи голяма радост. А ето и какво каза за участието си в Кюстендил. Кажи ни, тази седмица си ходила на участие в Кюстендил на фолклорния конкурс по Италия. Кажи ни малко повече, кога се проведе той? На 7 юли. Ти с какво взе участие? Индивидуално ли беше твоето участие? Разбира се, че беше индивидуално. Коя беше песента? С нощи си, мила майко, поминах. Ти си част от фолклорна женска група Стримона към Народно читалище Отец Паиси. Отдавна ли пееш там? Еми, разбира се, от 2023-та. Коя е твоята ръководителка и искаш ли да й благодариш? Мариана Стоянов, защото без нея нямаше да пожа на този огромен успех. Конкретно на този конкурс в Пауталия за първи път ли взе участие? Разбира се. А участвала ли си и на други такива конкурси? Еми, участвала съм с групата. Какво е за теб пеенето? Пеенето е изкуство за мен и моята професия. Следващото участие на Кристина Милюкова ще бъде на фолклорния фестивал Песни от извора село Петрово. Там ще вземе както индивидуално участие, така и с женската фолклорна група Стримона. Пожелаваме й успех! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.